Здравейте хора, аз съм Диана. В днешното видео ще ходим на Тока Бока до мола да си купим някакви дрежки, защото аз живея в апартамент. Не оня дете е там в основния град, когато нямаше истинската версия, в един друг, просто вече е твърде малък и да, трябва там да се събере нещата и така. Сега идем до молчето, само да взема себе си и децата ми. Ето таки, големите, но аз искам малките. Аз имам в апартамента, там са големите деца, пък ето тук са малките. Айде бе. И може да знае някой да го хване. Не ти някой ще хване това куче пълно с болки. На. Да. На, взящо го. Така, добре, продължаваме. Хайде, деца. Добре, мамо. Така, сега. Мамо, къде е детския магазин? Да, къде? След малко ще отидем първо, ще вземем дрежки за мен. За баща ви. Тази. Той повече за теб има. Еми да. Да, скъпи, има. Не иди да спориш. На, това е за теб. Това е за мен. Това е за теб. Не бе. Връщайте го. Жено мане, виж тъпия костюм. Първо си ми връщайте много годи. Хора. Аз това изнервя ли ви, когато се случва? Мен понякога. Тая шнула ще взема. Ей, тая шнулата също. Ще някой да хвани тия шнули. Така и на мъжът ми ето. Аз имам първо в пробната добре. Така. Става за пижама. Става. Добре. Добре. Това ще ми е за басейнчето, когато не ми се къпя, обаче съм след децата. Добре, готово. Хайде, деца, купувам го. Чай, че събере карта. Къде ми е кредитната карта? Това не е кредитната карта, но все пак. Ами се, това е. Ето. Благодаря, турбичка. Да, естествено. Благодаря. Няма защо. Че съм отключа с това, защото не искам да го държа вече. Човек. Че къде биш толкова? Дай тук. Идеално. Искам малко кеш просто. Готов. Чакайте, ето. Йоу, хора, защо ми просто ще го намеря, не ми дрема и това не е много вътрешапа, като някой я вземе. Аз вземам, добре. Добре. Супер. О, Боже, хора, така той ще ходи на партията. Всички ще се стряскат от него.
Добре, искам и тези дрехи. Добре. Добре. Ето. Ето. Благодаря. Няма защо. Благодаря ви, че пазарувахте при нас. Елате пак. Естествено, че... Естествено, че ще дойдем пак. Хайде, деца, да вземем някаква количка, даже по-добре. Количка! Да, деца, количка. О, скъпи, ще отскочиш ли додолу? Добре, ще отскоча. Към ли ние? Не. Знаете, хора, ако е малко скучно, просто всяко да направя. Просто сега сутрин, когато са сутрин, не ми хрумват добри идеи. След малко без това трябва да влизам. Той 13, аз 9:00. Точно в 9 трябва да влизам. Ето колички. Тук има двички. Ето. Здравейте, може ли един букет? Естествено, заповядайте. Какво по-скоро? Такива сини. Ваза. Такава е си. Добре, чао. Ето. Благодаря, няма защо. Искам, ще отключа тук. Само видя какво беше. Ракета. Мани се бе. Така. Добре, тук няма какво да вземам. Винаги идват. Винаги тук идват. Хайде бе, скъпи. Скъпи бе, какво си купил? Намерих кредитна карта на земята. Да, колко пари има в нея? 1500. Добре, слагайте чанти. Слагай децата. Не, дайте смешното. Децата не искат, тази ще носят децата. Добре, тук ще ви чакам, ви човек не мога знам. Добре. Лелко, върните си. Ви вече изядохте. Хайде, иска ми сладолет. След малко сладолет, сега не може. И манческа. Така. И колкото си купете. Изберете си куките. Това. Нека ми аз готнинато. Само да има. Трябва да има. Не, вземи ли лавото, пък аз розовото. Така си взимай сини. Не може да ти подхлаща. Така, дайте сега да опаковаме нещата. После да ги купим, защото...
Хора, пък ми не може да умрат на хора. Просто на... Без това не съм намален. Така, деца, изберете си друго. Салфетки ще ни трябват. Да, салфетки. Ей, миличко, паковай си го. Добре, трябват ни салфетки. Също така ни трябват памперси. Да, права си. Само да сложим. И не бе... Просто да ги върнем. Защо? Сега ще покажа що. Айде там. Така. О, да. Не бе. Не така. Памперси, защото трябват по големи количества. Мама купи прекалено много памперси. Памперсите никога не може да са малко. Добре. Не, те са скъпи. Какво е? Бе, мила бе. Какво направя? Добре, да не го отваряш. Така, значи... Е такива костюмчета, когато навънка е мокро, да имате. Много е важно. И някакви нормални облекла ви трябват. Идеално. Тук много неща от един магазин, не мога да повярвам, мама толкова не обича. Ей, чакайте ме и мен. Те не те обичат, мен ме обичат. Напротив, и дечките ви обичам нормално. А ти, нали сладолече ще да ни купуваш? Да, да е сладолече. Какъв искаш? Искам ягодов. Добре, но ти може само по една чашка. Какво да правим? Мамо бе! Какво? Що не местиш нещата? Кой ти е казал? Никой. Именно. Чакам кипен пипа. Просто идете ще ядете от едно. Аз не искам това. Искам и такова. Така искам и такова. Значи сега бомбончета. Черешка. Ти папка ти с годечки. Значи черешка. Добре, хайде. Чакам кипен пипа. Скъпте да платим. Хайде да тръгваме. Да, най-сетни вкъщи. Омага, човек, омага. Скъпи, загубихме едното дете. Ма как може да го загубим? Скъпи, другия път ме предупреждавай. Ти ме предупреждавай.